Здравейте отново с въпросите, които ни изпращате, скъпи приятели. Няколко въпроса, свързани с представянето на Астън Мартин и на Себастиан Фетел. Като, например, Йордан Арабаджиев пита на какво се дължи изоставането на Себастиан с половин секунда до 70-ти на обиколка от това, което видяхме като представяне от страна на Ланс Строл в първото състезание за годината, какви са характеристиките на болида и на фона на това съвсем недобро представяне. Например, един Карлос Сайнц с също нова за него кола на Ферари се представи много по-добра. Георги Николов, един въпрос, който за съжаление е изостанал, търси малко повече информация за спецификата на болида на Астън Мартин тази година, доколко той прилича на миналогодишния Мерцедес, има ли някои така нови различни части в автомобила, дали е изцяло нова концепция. Значи, колата на Астън Мартин действително прилича много на миналогодишния Мерцедес, на миналогодишния автомобил на Racing Point, ползва цели компоненти от миналогодишния Мерцедес, например, задното окачване, скоростната кутия, реално цялото оформление в задната част на автомобила следва онова, което имаше при Мерцедес миналата година, философията на колата е същата и в най-малка степен не е доброто представяне в крайна сметка на фона на това, което наблюдавахме при Racing Point преди 12 месеца и повече, и по-малко всъщност. Колата страда от в някаква степен същите проблеми, от които страда и Мерцедес. След промяната в правилата, автомобилите са сравнително по-хоризонтално разположение на пода, каквито са именно колите на Мерцедес и на Астън Мартин, фактически бяха по-засегнати от измененията в регламента, с свиването на пода, с намаляването на перките в задната част на кутиите за задните спирачки, с скъсяването на вертикалните елементи в дифузиора. Всички тези елементи очевидно оказаха по-негативно въздействие върху представянето на този тип автомобили. И естествено и Отмар Шафнауер, и Анди Грин, хората, които ръководят отбора на Астън Мартин, заявиха, че действително за тях тези промени са по-негативни, отколкото за екипите, които следват философията на Red Bull с много високо повдигане на задната част на колата. Правилата тази година са такива, че както обясни Шафнауер, няма как сега те първа да променим автомобила, да повдигнем просто окачването, цялата му философия аеродинамична ще се разруши, няма да се получи нищо, така че трябва да следват този път на развитие, който имат до момента и да подобряват представянето си така, както направиха Мерцедес. Сега в тази връзка вече и представянето на Себастиан Фетел. Категорично за Фетел, първо това, че той не успя да направи добра подготовка, загуби страшно много време в тези 3 дни, които всички имаха, ден и половина на пилот преди началото на сезона. Той направи най-малко обиколки от всички действащи пилоти. Единствено, мисля, че Рой Нисани направи по-малко от него, който работи един ден за Уилямс. Така че той не успя да свикне с автомобила. Самия Себастиан каза след първото състезание, че не се чувства още комфортно, че не познава реакциите на автомобила и като аеродинамика, и като начин на работа на задвижващата система на Мерцедес. И така в някаква голяма степен можем да си обясним и разликата, която има между него и Строл, защото все пак Строл познава много по-добре колата. Тя е променена наистина. Пак връщам се на друг ваш въпрос, какво действително се промени в автомобила. Задната част е идентична, предната част в огромна степен също е идентична с тази през миналата година. Астън Мартин промениха централната част на колата, кокпита с страничните краш структури са съвсем нова форма, ново разпределение на тежестите, за да се използва по-добре цялата философия, която имаше Мерцедес миналата година. И в крайна сметка автомобилът им е различен, да, променен и различен и от този на Мерцедес, но близостта също съществува в голяма степен, но все пак има и разлики. И като цяло целият този пакет все още не работи така добре, дори както Мерцедес. Нали? То е също обяснимо в някаква степен. И за Себастиан Фетел работи още по-трудно, защото особено предвид спецификата, която той има на управление, тази кола
не изглежда достатъчно бърза и стабилна в неговите ръце. Което не значи, че сега за следващите състезания, ако успеят да намерят верния път да я настройват, нещата няма да се променят, но за момента изглежда, че ще им бъде трудно, още повече, че нямат и онова превъзходство на Мерцедес в мощността, във въртящия момент, в кривите на начина на работа на двигателя, които имаха през миналата година, защото Хонда демонстрираха изключителен напредък и в края на правите категорично бяха по-бързи в Бахрейн по отношение на прекия спот с Мерцедес. Ще бъде наистина много трудно, много интересно обаче как ще се развие този отбор, в който сега вече са вложени много повече средства, вниманието е концентрирано върху него и с присъствието на Себастиан Фетел. И реакцията на екипа е любопитна, защото те правеха наистина чудеса, когато бяха най-малки отбор във Формула 1 с най-малки бюджет. Но когато, как да кажа, дори средствата са повече и хората са повече, по някой път подобни методи, които си използвал преди, не работят също толкова ефективно. Едно е да си структура над 1000 души, както е Мерцедес, друго е да си 250 човека и нещата по различен начин се случват, но това действително ще бъде една много интересна тема за представянето на Астън Мартин тази година във Формула 1. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.